Здравейте, приятели! Отново сме заедно преди Гран При на Белгия с група ваши въпроси, които обаче не касаят толкова пряко състезанието, по-скоро бъдещето на спорта и някои други теми, които ви вълнуват в момента. Първият въпрос, на който искам да отговоря, е на Даниел Димов и е свързан с гумите, за които толкова много говорихме през тази година. Възможно ли е, ме пита той, ако по някаква причина производители на гуми в момента се откажат от Формула 1, да видим болидите отново с Мишлен, а също така има ли перспектива един ден отново да има автомобили с Мишлен, други с Бриджстон и да има отново битка и в тази сфера на техниката в формулата. Да, заговорих се за евентуално завръщане на Мишлен в Формула 1, след доста бурните дискусии, които имаше около гумите Пирели през последните месеци. Но истината е, че всъщност Пирели вече имат подписани договори с най-малка част от екипите във Формула 1 и че практически почти всичко вече е ясно по изграждането на техните гуми за 2014 година, като разбира се продължават да се водят и някои спорове, примерно относно широчината на задните гуми. Мерцедес, например, искат те да са малко по-широки, отколкото тези, които се използват в момента, за да може по-добре да се използва енергията от новите двигатели и съпътстващата периферия около тях. Друга част от отборите обаче смятат, че твърде агресивно ще се промени аеродинамиката с по-широки задни гуми. Говори се за промяна на гумите не само като структури и като смеси, но и като гуми, които се различават предните спрямо задните гуми във всеки един комплект. Нещо, което също ще бъде интересно, ако се промени, но тъй или иначе темите, свързани с гумите, гравитират около производството на Пирели. Действително, Пирели, които хвърлиха огромни усилия в последните години в разработването на гуми за Формула 1, самото производство на гумите струва около 25 милиона на година. Самите Пирели променяха гумите през последните години така, както ФОМ и отборите искаха. От следващата перспектива самите отбори използваха гумите по-агресивно, отколкото това трябваше да бъде направено за добрата тяхна работа. Стигна се до много неприятни за Пирели последствия и твърде лош имидж. Според мен те не биха се отказали точно сега от участие в Формула 1, похачвайки вече толкова много пари и трупайки огромни негативи, вместо да използват и натрупани опит дори в някакъв позитивен план за развитието на компанията си като техника и като имидж. Любопитен, например, коментара на шефа на Ауди, на моторспорт дивизията на Ауди, който каза, че след като е видял, чул, прочел и анализирал всичко това, което се случи с Пирели тази година във Формула 1, смята, че групата Volkswagen скоро няма да се появи във Формула 1, защото инвестициите и усилията, които се влагат, са толкова големи, а негативния имидж, който се изгражда за изключително кратко време, при няколко остри изказвания от страна на пилотите, е много по-голям като ефект, отколкото позитивната страна на участието в автомобилния спорт. Любопитна тема и действително смятам, че няма да има промяна в близко бъдеще по отношение на използваните гуми във Формула 1. Що се отнася до това, дали ще видим отново борба между различни производители на гуми, за съжаление не се очертава подобна перспектива. Казвам за съжаление, защото тази битка беше част от най-интересната техническа надпревара във Формула 1 в началото на новото хилядолетие. Има много промени
в регламентите, но сякаш се смята, че точно гумите са компонента, който трябва да бъде ограничен в най-голяма степен, там да няма развитие, кой знае какво, и по този начин да се търси намаляване на разходите. Отново казвам, политически въпроси, които са много-много нечисто така недобре зададени и направени. Следващия въпрос на Данаил Димов е свързан с отново с 2014 година, с автомобилите, като той ме пита дали времената на обиколка ще бъдат по-слаби с 2-3, дори 5 секунди, отколкото в момента, както смята Чарли Уайтинг. Лично аз не знам точно това изказване на Чарли Уайтинг, как е било формулирано и какво е имал предвид. Моя спомен от моите контакти с хората от техническия екип на Рено, примерно, са свързани с това, че се очаква времето в една обиколка през следващата година да бъде много близко до това, което има в момента. Практически няма да има голяма разлика, независимо, че двигателите като мощно ще са по-слаби в сравнение с днешните атмосферни агрегати, но съпътстващата периферия около турбомоторите ще дава достатъчно голяма енергия, която да осигури много-много добро поведение на автомобилите на пистата. Ще има страшно много разлики в аеродинамиката. Това е първата част на въпроса. Ще се различават ли визуално колите от днешните? Да, ще се различават. Доколко ще се различават, как точно ще изглеждат, трудно е да кажа в момента, тъй като всеки един детайл се пази в тайна, но предвид промените в правилата ще има промяна в формата на колите. Изискванията на двата типа двигатели, атмосферен и турбо, са коренно различни, така че ще има също промени в отворите, в оформянето на целите автомобили. Пак се връщам и на разликата. Почти съм убеден, че това, което се прави в момента във всички екипи от Формула 1, няма да позволи понижение на скоростта в обиколка с такива огромни стойности от около 5 секунди. И последния въпрос на Желязко Гогов е свързан с една комуникация между Фернандо Алонсо и Пат Саймън след Гран При на Бразилия през 2006 година, в която след добрите думи, които си разменят, Алонсо казва: "As long this car is not red, I wish you the best." Какъв е смисъла, каква е, нали, подтекста на всичко това, което са си казали? Имайте предвид, че тогава Фернандо Алонсо напускаше Рено, за да отида в Макларан, и според мен смисъл е съвсем пряк, че тогава за него най-големите съперници щяха да бъдат Ферари. Практически почти никой не можеше да предположи в края на 2006 година, че Фернандо Алонсо ще напусне Макларан само след една година, при положение, че договор му беше за 3 сезона, че ще отиде при враговете от Ферари след още 2 години. Много-много трудно и да прогнозираме какво точно са искали да си кажат Пат Саймънс и Фернандо Алонсо. При всички случаи отношенията между тях тогава бяха великолепни, независимо, че бе ясно още от началото на шампионата, че Алонсо отива в Макларан. Сезона премина много гладко, много подредено и спечелиха титулата. Сега факт е, че Фернандо Алонсо днес е в червен автомобил, Пат Саймънс пък отиде в Уилямс. Не знам просто в каква посока трябва да търсиме подтекста на тези думи. Страшно много неща се промениха от тогава. Любопитен съм действително и аз да потърся тълкование на една такава комуникация от Бразилия от 2006 година. Това, което си спомням, беше един мой разговор с Алонсо в началото на 2007, след представянето на Макларан, в който той каза, че когато малко дете е бил почитател именно на екипа на Макларан и винаги искал да кара
Именно за Макларан. Години по-късно четох, че е казал, че е искал да бъде в червен автомобил. Така че това са неща, които общо взето са свързани пряко с всеки един от сезоните, които изминават в формулата. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно през следващата седмица след Гран-при на Белгия с вашите въпроси.